Раздвоен ли сте по отношение на това, кой искате да е крайния победител? Не, защо? Астана е така моят втори футболен дом. Аз съм го казал, Лудогорец е български отбор, така че пожелавам успехи на двата отбора. Който е по-добър, нека той да победи. В случай аз имам някакви симпатии към Астана, не е тайна за никой. Пак казах, Лудогорец е български отбор, така че не е нещо, кой знае, драма.